Нека да чуя. Дигни си краката, горе. Не, Чара. Чара, не. Ела. Иво, и ти ще плачеш като Гери, усещам. И ти ще плачеш като Гери, чуваш ли ме? Вие за това плачете, защото просто не ме чувате. Сега ще нахапе целия, гледай. Лай, няма да хапе. Внимавай, пази. Гери, не стой там, ще те нахапе. Свали му гащите. Чара. Чара.